хайде. Снимат Здрави. Той му да не знае. Добре дошли. Чакай, я да дигна чаша, да не е празна. Айде. На здраве. Хайде, здрави. Здраве, здраве. Здраве. От той по-хубаво да има. Аз приказвай, то там се чува. Къде се чува? Седи, като се пусне лентата и... Тече. Като си приказва... Той кой? Аз мисля лимоната. Лимонада. Рекол. Газирана вода, газирана, то нали газира дед мини. Дед мини газирва. Бай газирвато. Мать са докара, ама. Това е вишновка. Вишновка има силна тя. Вишновката доста пари. Еми, там тръгия става. Става суда. Мотиката приготви ли му, дядо, мотиката? Той е много хубаво копай. Знаеш как копай? От легло на легло. Местица. Има още там между шидантия да копаеш. Там остана. Хубаво. Всичко хубаво. И хубаво зайки са се уредили сега. Много хубаво. Надрави. Аз той казваш, може да си парцаля. Земята. Оголя си Няма да правиш тези сега. Ще правим ние на дай. Еми сега, виж снимки, трябва да прикладваме, трябва и да... Да, и сетне трябва да отигаме и се напием. Сега какво е сега? Аз не стоя в Ти този да път. не си удана на гълбщиня. Бърна миска, лимоната е зелен. Ти помисли зелена чорба. Има и зелена чорба, бе, един чорба. Динчета има. Виж динчета. Динчета много те обичаме. Обичаш ги, ме те и мина сезона, ама все пак може да намери някакво пълно. Аз си избя, той си Хубаво е, надигнал. какво сега? И печката много хубаво топи. Много, наш пие време това не можем да стоим, разпарени нагоре вратата насам. Много горещо става. Но те се влезат от ваши дома. Те в мяша. Како издържа? Не ги турим в фризера. Не хубаво. Ами като имате фризер,